Здравейте хора, съм Бълката Долан 21 и днес ще играем Survival Games. Не, хора, обърках се, днес ще играем Hunger Games. О, да. Първо ще правя ревю на новата Minecraft 1.9, снапшота новия, но не знам кога ще го кача. Очаквайте след 1-2 дена на клипа. XX Pro Gamer XX TM PLS. Много ясно. Да гласувам. Хора, да знаете, ще има линк за IPD, да, в описанието. Този сервер не е премиум, но е много як, включително има такъв сервери, които са премиумни, но супер яки са премиумни. Пък има сервери, които никой, всички са скъмзи, не ще да IP-тата, например The Pact. Никой не ще да даде IP, защото те са нахалници от The Pact. И искам да бъда известен тогава по тази лойка. Ох, вижте къде останах! Вижте къде! Вижте ме, точно на ъгълчето съм! Точно на ъгълчето. Аз си фалих пелата и тя вижте къде дойде. Дайте служа каскичът, мечето и да продължа да стоя. Не фака. Давайте бързо някой да не дойде с някаква също е така и да ме изчакали. Че му да много. Айде, коце! Айде, мама. Огове се. Прегорви. Айде, мама. И...